Здравейте и добре дошли в емисията Аз, тя и Моника. Днес времето в Бургас е просто прекрасно. 17 градуса по Целзия, морето е на 10 метра от нас и ние снимаме проект по полифония. По принцип нямаме какво друго да правим, затова днес ще говорим за фугата. Преведена буквално от латински език, думата фуга означава надпревара или бягство. Като музикален термин, фугата възниква още през средновековието от около 1330 година. Фугата е най-висшата форма на имитационния стил и се характеризира с тематическо единство. Тя произхожда от полифоническите форми на 16-то столетие, специално от качила и ричеркър. През 17 век, заедно с развитието на инструменталната музика, се развива и усъвършенства като форма. В първата половина на 18 век в творчеството на Бах и Хендел, фугата се оформя окончателно в този вид, в който днес я изучаваме. Тя живее и се развива и след полифоничната епоха по времето на класиката, романтиката и в съвременността. Това на къде ми е кафето, човек? Елементите на фугата са тема, отговор, противосложение, кодета и интермедия. Как си? Добре съм, ама... Какво ти е? Миналата седмица правихме тест по полифония, обаче имаше някакви мега сложни въпроси за фугата, а пък аз нищо не знам за фугата като цяло. Как нищо не си ли слушала в час? Явно недостатъчно. Искаш да ти помогна? Всъщност, си носа даже и тетрадка. Значи, че си искам да ти помогна, но не си ми казала. Да. Беше ма срамно. Добре, аз принципно съм си записвала, когато господина ми е говорил, така че ако искаш директно мога да си вляза тук в телефона. Ето, тук са ми записките. Искаш ли да ти ги прочита? Да. Слушай сега, писи. Темата е основна музикална мисъл в фугата. Чакай, тата, много бързо, по-бавно. Хората... И на тях трябва да им говоря, не си единствено. Да, готово записах. Така. Тя е сравнително къса, от 2 до 4 такта е. И разстоянието между най-ниския и най-високия тон е или секста, или септима. Как върви? Добре. Фуговата тема е относително завършена музикална мисъл и това се достига чрез 2 пъти. Готова ли си? Да! Така, 2 пъти. Първия е чрез поставяне на финалния тон на силен или относително силен метричен момент в такта. А втория път е чрез максималната и тонална определеност. Началните и тонове са по правило първа или 5 степен или последование от двете. А това към втора точка ли е или? Не, това се е всичко за тема, така че първа точка. Да, добре. Вие как сте? Записахте ли? Така, слушаме. Темата се състои от един или няколко мотива. Да. Определени с цезура, изразена чрез паузи или по друг начин. Някои теми съдържат 2 контрастни дяла. Първия с характерен мелодичен рисунък и ритъм, а втория... Що не пишеш? Много сложно ми стана. Добре, слушай. А втория в еднообразно движение. Такива теми наричаме контрастни теми. Характерни мелодически последования са умален и увеличен интервал, характерен скок, паузи и отчетлив ритъм. Това е писи. Стана ми лошо. Айде да ходим да ядем тогава. После ще продължим с отговор обаче. Имаме още много работа. Айде. Вай, човек, благодаря, че ме закара на тия турски дюни. Вай, бяга. Много хубаво се наядах. Много хубаво си. Трябва да учим! Давай да научим, имаме още 4 елемента. Тетрадката ми остана... Докато чакаме Йоана, нека аз ви разкажа за отговор. Тема, имитирана в доминантова тоналност, наричаме отговор. Comes. От латински спътник и другар. Второто провеждане на тема във фугата, непосредствено след едногласното и първо излагане, дукс, е винаги в доминантова тоналност. Comes. В първото противосложение се различават 3 момента. Начален, естествено продължение на дукс, същински, извършва се движение към доминантова тоналност, мелодически контрастира на отговора
И каденциращ, по-обезличен, оформя доминантова тоналност. Второто противосложение е безлично и неоформено мелодически. Отделени паралелни движения към единия от гласовете, единични тонове за допълване на хармонията и много паузи. Ай, Лана. Няма ли да дойда вече? Много се изморих. Удължаването на дукс преди встъплението на къмс, което може да се състои от 2-3 тона, а може да удължи темата с още един и половина такта, се нарича кодет. Ела тук, че моят човек седна точно до нас. Намери я! Да бе! Ма химикалката я няма. Мен това... Айде, няма да съм груба. С 5 елемента фугата. Интермедия означаваме свързващите построения. Тя не съдържа провеждане на цяла тема. Интермедията играе роля на преход. Тя свързва отделните дърферунги.